Ето едно екстримче. Ето. Хайде бе! Браво! Хайде бе, Сенчо! Едно малко екстримче, което нищо. Което си е малко. Асенчо! Асенчо! Какво е моето момче? Шушу-мушу! Асенчо! Къде бяха, моля? Асенчо! Какво стана, бе, Асенчо, ти? Си опашката! Аха! Дай! Оте коля барата и са въргана! Хайде, Асенчо! Шушу-мушу! Асенчо! Да искаш да ти помогна? Ама ти кажа, от тук няма как да ти помогна, трябва да слезеш долу.